всичко да го препятствам. Имаме тиквени семена, кактуси. Имаме за всеки случай кофа слава и кофа с вода. Това е тази дискусия, чакай да я напусна, че много ме отварят. Гледай сега. Ние за всеки случай сме се подготвили за два дженерейтера. Ако един я го преебем по случайно, защото аз имам този навик да преебавам дженерейтери. Добре ли, че са дали два? Чакай сега, трябва ми саплинги. Има 12 в чест. Захарната тръстика порасна. Къде са саплинките? А, ето ги. Богъл. Тук се чудим какво да правим с тази дупка, защото нямаме стъкла. Пяска ни е свършил. Аз един път паднах с 10 пясък. И това е моя грешка. И да. Оф, ще ми...